Ден на балета, 29 април е Ден на танцовото изкуство. Поздравяваме всички, които са наши колеги в сферата на балета. Вие ще гледате спектакъл, в който има и балет, исторически танци, и пантомима, има и други елементи, но други видове театър. Разбира се, в такъв спектакъл трябва да се създаде симбиоза или да се съберат всичките тези умения на актьорите. Тези актьори са трети курс, театър на движението, пантомима. Това е техният втори дипломен спектакъл. Първият може да гледате долу, там има много повече въздух, казва се Реката на залеза. Какво е важно да знаете за този спектакъл преди да започне самата продукция, тъй като това е като един филм, който ще ви представи миналото, такова каквото най-вероятно е било. Добре е да знаете, че Дон Жуан е живял 13 век, 16 век Тирсо де Молина е написал първата пиеса за него, след което има над 20 версии на тази история, която всъщност е напълно реална. Нашата задача беше от всичките тези версии да съберем тази, която е най-правдоподобна. Разбира се, има и работа на антропология, която се връща назад във времето и се опитва да докаже как е изглеждал най-вероятно реалния Дон Хуан Ел Бурлядор де Севилия, както се нарича на испански, или севилски измамник, мошенник. Дали бил той мошенник или просто се е възползвал от ситуацията, когато на 20 жени се е падал един мъж, поради честите войни, завоиването на нови земи отвъд океан, войната с маврите и така нататък. Дон Хуан със сигурност е правил и добро, давайки любов на тези жени, които са били оставени без надзор, зарязани от мъжете си или с убити мъже. Този проблем, демографски, е бил решен блестящо от този благородник. Това ви означава аристократ с синя кръв. Негова е репликата, че човек не може да спи с всички жени на света, но си заслужава да опита. И той посвещава целия си живот на тази интересна идея. Вие ще видите доколко жените са замесени в това и доколко той е замесен в това. Имайте предвид, че както в юриспруденцията и в съда, винаги има две страни. И не може в един акт да има само един виновен. Това е и смисъл на нашето представление. Тук става дума за любов, се изневява. Става дума за естетика, защото времето е изключително естетично. Това е златния век на испанската драматургия. 16 век. Тогава просто припомням, малко преди края на своето кратко слово, че живеят Мигел де Сервантес, Лопе де Вега, Калдерон де ла Барка и Тирсо де Молина. Това са изключително големи майстори на перото, на сцената. И затова ние със средствата само на пантомимата и на танца се опитваме да разкажем тази история, която е само един час. За толкова време си пригответе вашите дрогове, след което вече с аплодисментите откарваме към 4 часа. Но това вече е мисля от вас. Благодаря и за вниманието и за радостта. Не забравяйте, че в тази епоха мобилна телефония е няколко. Затова моля ви, изключете си вашите мобилни телефони. Накрая ще ви припомня, веднага да ги включим. Заснемането на кадри, стоп кадри и видеокадри е абсолютно забранено. Това е условие на самата академия. Благодаря ви за вниманието.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.